Категория е за най-сърцатия граф на Либра. Клиент, който с удоволствие и ентусиазъм посещава всички събития на Либра. Обучения, семинари, празненства и се забавлява неуморно. Виж каква хубава номинация. Чудесна категория е Графиня Игнатова, в която имаме два победители. А това са Аптека Авицена Сити Плевен и Аптеки Европа Варна. Я опляскате вие специално. Много изискани тази вечер. Забележете ли, Графиня? За твое щастие, дами. Дами, да. Да. Заповядайте, госпожо. Те се притеснявайте. Те са фотографи от жълтата преса. Те също могат да се насладят на уикенд за двама. Най-много да ни скараш, че сме заедно от утре. Това няма нищо лошо. Благодаря ви, аплодисменти за херцогинята. Уважаеми дами и господа, в категория за най-стриктния граф на Либра, клиент с големи по обем и малки по честота поръчки към Либра, победител е... Сега си изгубих реда. Вижте какво значи концентрацията понякога, знаете ли? Аз трудно четем по принцип. Значи, повторя, клиент с големи по обем и малки по честота поръчки към Либра, победител е аптека Диана Ямбол. Следователно тя печели уикенд за два в град хотел Велинград. Аптека Диана Ямбол. Има представител на аптеката, идва вече към нас. Още една дама. Рачков, тая вечер аз ще си тръгвам. Аз чуеш, какво правите още, графиня, тук? Имам малко работа. Като вижте какъв е интересът към мен. Разбира да нямаше интерес, пато виж, хората излизат сами без да ги викам. Добър вечер. Здравейте. Заповядайте, госпожо. Хубаво, снимайте да видите. Следващата ни категория е До тук е само уикенд за двама. Няма ли един уикенд за трима, бе? Само по двама гледам. Аз ще ти подаря уикенд за сам човек. Така, следващата ни категория. Следващата ни категория е най-напредничевия граф на Либра. Клиент, който поръчва 100% чрез интернет, ползва софтуерната програма на Либра Аптека Експерт, ползва Аптека Централ, използва електронна фактура. Наградите в тази категория отиват при Аптеки Салчи София, Аптеки Галения Стара Загора, Аптеки Салове Велико Търново и Аптека Здраве Ямбол. Само трябва да решат кога ще могат да се насладят на уикенда си за двама във Велинград. Аплодисменти за тези напредничави за времето си аристократи. Честито. Очакваме ли други... Не, тя е заета. Не тръгвайте. Веднага тръгнете към графинята. Имате награда, нямате уикенд с Мария Игнатова. Кой ти каза? Никъде не се уточнява. Това момче са сили. Амбициозен си. Казва се за двама. И това е. Сигурно се. Застини се, приятеля. Да виж, аз ни височина нямам нищо. Разбирам, да има. Тази снимка... Вие сте от... Здраве, Ямбол. Заповядайте, госпожо. Благодаря ви. Аплодисменти още веднъж за тях. Уважаеми дами и господа, последната ни категория за най-голямата награда за тази вечер е най-преданият граф на Либра. Тя е за клиенти, които харесват Либра, независимо от всичко и дълги години са лоялни клиенти на компанията. И победителите са Аптеки Ремедиум София, Аптеки Централ Фарм Пловдив, Аптеки Авицена Бедрос Пехливанян Русе. И Магарич Халаджиян. Не, това извинявайте, просто защото съм много потиснат от шефа и затова. И Аптеки Кедър Бургас и Аптека Славена Добрич. Искам лично да запозная с господин Пехливанян. Вие ли сте? Приятно ми е, значи специално към така. Знаете, че имам слабост към арменци. Много сме доволни. Аплодисменти за тях. Заповядайте. Здравейте. Вие по какъв въпрос? Аптеки... Аз не ви обявих. Изчакайте до година. Заповядайте. Те всички получават от Либра по един уикенд за двама в хотел в България по избор с включена официална вечеря.
Аплодисменти за всички вас, които спечелихте тази вечер. Аптеки Кедър Бургас. Ето, естествено. Аналгинна майка ми дайте. Често и причинявам главоболие. Природост. Аплодисменти за градския. Благодаря ви. За сега това беше от нас. Ще се видим отново след малко. На наградените честито. Честито. Аплодисменти за вас, уважаеми дами и господа. Подождете, водещия на благотворителен търг за първи път тази вечер, Герасим Георгиев. Геро! Не е това. Ето го. Защо оттам, бе, братче? Виж какви хора. За първи път ще обявя тази вечер. Водещия на благотворителния търг, Герасим Георгиев. Геро! Мите, здравей! Аз съм водещият на този благотворителен търг. И за да ви убедя да си развържете кисиите с либрите, ще ви обясня за каква е целта на този търг. Либра ЕАД учредява фонд за събиране на дарения, които ще се използват за лечението на нуждаещи се фармацевти и техните семейства. Това е адски сериозно. Това ще бъде дългосрочна инициатива и парите от този фонд ще се събират чрез различни мероприятия на Либра, организиране на благотворителни търгове и други подобни. Сега, първият търг започва сега. Чуйте какво продаваме първо. Оставете алкохола, ще има за всички. Така, започваме с полет с парапланер в тандем с професионален инструктор от Екстрим България на стойност, говоря пазарна стойност, 120 лева. Началната цена, с която ще тръгнем на това приказно удоволствие е 50 лева. Повтарям, 50 български лева. Някой ще яде ли поне 60 лева? 60 лева ги изяждате. Ето 60! Значи, хареса ми още като минах покрай тебе. Усетихте, че си готов да излизаш днес от джобовете. Това е добре. 60 лева първи път. 80 лева първи път. 80 лева втори път. Слънце, заспали там от накрая. Слънце, бъди смела, моля. Ето ги! 90 лева първи път! Браво, смела си, знам, че цялата заплата отиде, но нищо. 110, откъде си, бе, душа? Какво? Не да чувам от дакела, извиняй. Откъде си? Слънце, кажи откъде си? Тя от никъде. Идваш от преизподнята като мене. Значи 110 първи път, 110 втори път, 110... Русе, моля те, не се излагай. 110...
120 първи път, 120 втори път. Идеално, стигнахме пазарната стойност, това е добре. 120 втори път. Ало, незнакомая девашка. Все в порядке там у вас? 120 трети път, продадено! Руси. Един поздрав за Руси. За кой Руси? Не, за град Руси. Но както и да е. Сега минаваме към второто нещо, за което ще надаваме. То е следващото ни предложение е личен стайлинг. Дами и господа, внимавайте. Тоест, това ще бъде тест и анализ на подходящи цветове и кройки и избор на дрехи на стойност, пазарна стойност 200 лева. Ако се колебаете с какви цветове изглежда добре, какви бижута и аксесуари ви подхождат, какво червило да изберете, не мъжете, жените говорим, или какъв да бъде цветът на косата ви, цветовият анализ със сигурност ще ви подскаже. Анализът на цветовете изследва кой, това трябва да го прочета задължително, така че имате търпение. Кой нюанс подчертава вашата красота, чар и уникално излъчване и същевременно ви прави по... Така. Винаги може да откриете цвят, с който да блеснете, да бъдете неотразими и да знаете всички. Научете повече за себе си световия тест на coloriten.com. Начална цена 70 лева. 70 лева. Дахел да го махна, брат, няма да ми платят после. Трябва да го държа до край. Много ти е лесно на тебе, нали? Пий, снимай душице, 200 евро ти струва това нещо. Снимай. Така, 70 лева първи път. 70 лева втори път. Кой там вдигна ръка? Ето го. 70. Душице, благодаря ти много. Имаме 70 лева. 80 лева някой ще извади ли? 80 лева. Някой да желая 80 лева? Добре, 340. Добре, връщаме се пак на 80. Вижте, всички сме жадни и гладни, така че да не го удължаваме това нещо. 80 лева някой ще извади ли? Добре, връщаме се на 70 лева. Кой? Ето ги 80 лева. Браво! Ще живните ви и накрая след 4 часа ще живните. Ма аз съм мъртъв. Така. 80 лева първи път. 80 лева... 90 лева! Ма ви сте наговорили по двойки да се цакате, така ли? Добре. 90 лева първи път. 90 лева втори път. 100 лева е много по-добре, благодаря ти душа. 100 лева първи път. 100 лева втори път. 110 първи... До кога ще играем така? Направо кажете на крайна цифра да се спираме. 110 първи път. 110 втори път. Ти си душа. Така, 120, браво. 120 първи път. Сега е момента да вдигнеш ръка. Така, благодаря ти 130 първи път. 130 втори път. Благодаря ти 140 първи път. 140 втори път. 150. Благодаря ти. 150 български лева, които трябва да влязат в хазната при Дянков. 150 лева първи път, 150 лева втори път. Благодаря ти душа, 160, включи се точно на време. 160 лева първи път, 160 втори път, 170 лева първи път, 170, така ще се науча да броя. Аз в училище не можех, така 170 лева първи път, 180 първи път, втори, 190. Айде да се прекъсваме на първия път. 190 първи път, 190 втори път е вече 190. 190 втори път. Кой вдигна ръка? Ма не се срамува. Душа. 200 лева! 200 лева първи път. 200 лева... О, пазарната стойност е. Още един път дигаме. 210 първи път. 210 втори път. 210. Няма какво... ръка. 220. 220 първи. Втори. 230 ли станаха? 230 първи път. 230 втори път. 230. Трети път продадено! Хубавата новина, че имаме 17 такива неща. Но, трето нещо, за което ще надаваме. Това е много хубаво нещо, моля ви, използвайте. Не може да си елегантен, да не се направиш една професионална фотосесия от студио Деков на стойност, пазарна стойност 250 лева. Това вече просто сумата, за която стартираме е изключително ниска, 80 лева. Само обектива струва 10 пъти повече, така че моля ви се, амбицирайте се да приключваме бързо. Фотосесия. 80 лева някой ще даде ли? 80 лева, снимките са хубави. Като пипне и фотошопа, ще станете прекрасни. 80 лева някой ще даде ли?